Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Хабро България и днес ще направим втори епизод на до дивизия 10. Пак сме със същия дик. Пак забравих да си изключа. Лоша ръка. Чакаме. Първо ще забравим по... Деца си ги монта. Изи. Ето сколько беше лес. Така. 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 И така. Окей. Сега. Блокирата. Сложим на място на... Добре. Сега. Почваме. О! Снова играе, бе. Първи лево. Леко прави. Що направи? Вау, изхаби си мъгите. Картите за тая глупост. Сега как ще успее да ме удържи, но... О, не може да успее. Не успее. Така е много тихичко. И нищо не ме харесва. Гласа ми е зле, защото много крещях. Но... нищо му няма. Айде. Добре. Така. Браво. Ще една победа и още един матч. И това ще е края на епизода. Предложете ми
долу в коментарите дали да сменя някакво карче или в другите декори да се направи нещо. И да. Сега да продължаваме да играем. Гъншот. Добре, тук ще ги изчистим. Ото нещо ми се също. Нищо. Не. Мразя такива ситуации. Всеки играе вече с такова тесте, защото е слаб. То ще ме победи. Да. Това ще ми е по-трудничко. Мерси. Шуката. Така. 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 После ще пуснем един такъв. Съм готови. Ще пускаме една мини-пек. Да, пуснахме мини-пека. Не, това не го предвидих. Ще го изчистим. Много идеално. Хоп. Не трябва да го удрям. Ще ми е много трудно. Ще ме унищожи един тавър, който ме притеснява. Притеснява. Да, притеснява. Аре, изчистете го, не мога да го изчистите ли? Майко. Дай чисти го. Така. Вот така. Не, защото танк е хубаво. Охота, тук сме направо равни. Той просто тая карта направо му прави играта. Тук направо една валкира, знаеш кажи. Да ми помогне страшно много. Една валкира. Дайте. Не. Това не ми харесва. Всичко свърши. Спаме. Ето е сестра ми. И да, надявам се клипа да ви е харесал. Може да оставите положителен вод на клипа. Може да се абонирате. И да коментирате, ако нещо ще ме питате или ако имате някакъв съвет за тестета ми. И да, надявам се клипа да ви е харесал и чао!